Армани пушачите в офиса твърдят, че съм зелен фашист. С основание. Цял живот съм зелен, не знам защо зелен по убеждение. Не съм сигурен, че стигам до нивото прегръщач на дървета, но подкрепих всяка една инициатива на зелено движение, включително въвеждането на мораториум върху сечата на вековни дървета. Винаги ме привлича, ако оставите на мен, енергетиката в България ще бъде възобновяеми източници и батерии. И да, сега половината от зрителите ще си ударите задниците в тавана, но Илон Мъск реши проблема на Австралия с студените мощности с батерии. При това на база в Twitter. И да, глупаво е, но той го направи. Можем да го направим и ние имаме достатъчно слънце, имаме достатъчно вода, имаме вятър, можем да го направим. И да, бих предпочел чиста енергия. Една от причините да карам електрическа кола е точно това. Обичам животните безобразно много. Някой като дете спасих гълъбче с чупено крилце, т.е. имах гълъб, после имах котка, която взех от мазето, след това имах източноевропейска овчарка, но протестът така се случи, че ми подариха малък женски бял питбул, който кръстих Ария Старк по очевидни причини. И така.